Здравейте на всички! Аз казвам Атанас Пантов, а вие сте с моят YouTube канал Offroad Adventures. Днес записваме от слънчева София и... Добре, може би е малко повече София, отколкото слънчева, но идеята на канала ми е да бъде хоби канал, в който хора като мен, които имат представа от това какво е чук и отверка и гачен ключ, но пък нямат познания по автомонтьорство, но имат желание да си поддържат колите, да го правим заедно и по този начин да направим нещо като малко общество, което се подкрепя и, разбира се, споделя информация. Вярвате или не, има страшно много информация, но е основно в руски сайтове. Аз като човек пораснал малко след прехода, руския не ми е особено така вървежен език, затова се опитвам да го направя на български, да е достъпно за хората в България, тъй като се оказа, че обществото на хора, които имат Лада Нива в България е доста голямо и смятам, че би било полезно. С какво искам да започна? Искам да започна първо с това от къде и как се здобих аз с тази кола. Като цяло, историята е, че тя е била първоначално купена от България и е била служебен автомобил. Както може да си представите, като служебен автомобил, разбира се, е била доволно малтретирана. Състоянието, в което аз я намерих, беше, айде да не казвам окаяно, но имаше какво да се желае. 3 години е седяла на външен паркинг, абсолютно занемарена, с развалена скоростна кутия и още един друг наръч от неща, които аз разбрах в последствие, че са за смяна. Но преди да стигнем до това, нека да започнем с каква е тази кола, какви са и характеристиките и едно много кратко овервю на самият автомобил. Нека да започнем с характеристики на колата. Както може би се досещате, това е Лада Нива. Годината на производство на този конкретен модел е 2013, като за годината си на производство, може би поради евронорми и някакви други стандарти, които са введени по-късно, моята конкретна, предполагам всички останали произведени в по-късните години, има един така доста интересен наръч от екстри, които ги имат във всичките модерни европейски коли. Да започнем с надфарника. Това вече не е само габарит, ами е и дневна светлина. Когато запалиш колата, се включват дневни светлини от двете страни, а също така, когато се включат фаровете, това става габарит. Много е удобно, признавам го, това е една от малкото екстри, които вече почти всяка една съвременна кола има, но кола от 2013, руска кола от 2013 го има. Друга екстра, която много ме впечатли като за руски автомобил, тъй като първата ми кола беше Лада Петица и знам за какво става въпрос да караш без IBS, без хидравлика, без всякакви такива екстри, просто имаш волан и 3 педала. Тук вече имаме фабричен IBS, който е вграден и, вярвате или не, работи. Сега къде е адекватно, къде не, но работи и смея да твърда, че е доста добър. От към спирачки също съм впечатлен, имайки предвид състоянието, за което ще разкажа малко по-късно. Но да, като цяло има ABS. Много голяма екстра, според мен, която е за всяка една руска кола, това е хидравликата. Има усилване на волана. Волана се върти без абсолютно никакво усилие. Доста е добре. Също така, нещо, което е много интересно, което на мен лично ми направи страшно впечатление, е, че има OBD порт, OBD2 порт, който с Карли успях да го включа, да го прочета, да си изчиста грешките и да, имаше грешки, след като 3 години беше седяла. Отделно, като мотор, колата е 1.7 пълен инжекцион с 83 конски сили. Ако не се лъжа, мисля, че това е най-така голям като конски сили бензинов двигател, който почти по нищо не се отличава от старите 1.6 и 1.7 двигатели, основно горе в главата и в съответно инжекциона. Но пак казвам, не съм много запознат, това са просто спекулации от моя страна. Като цяло и като екстри, това е, което може би се различава което различава по-новите Ниви от по-старите. Разбира се, те са малко като Лего, всичко се вкарва в едно и също купе от 70-те години насам, така че ако имате желание, абсолютно е възможно да си сложите хидравлика или ABS или каквото и да е било. След като се запознахме вече с автомобила и какъв е той,
Мисля, че е редно да ви разкажа малко повече за самата история на колата и в какво състояние намерих и докъде съм стигнал с ремонт, поддръжка и всичко останало. Нагалено, аз си казвам Кокала, не знам защо така реших, просто това беше първото име, което ми дойде. Това е Кокала. И Кокала, както казах, го намерих в един външен паркинг, нали, отново през приятел, през фирма, както и да е. Успях да го купя с развалена скоростна кутия. Скоростите виеха страшно. Нямаше задно гърне. Колата не беше обслужвана повече от 3 години. Без акумулатор, работеща на 2 цилиндъра, с полуизгоряла бобина, кабели, свещи. Като цяло, общо нямаше нещо по колата, което да не трябва да се пипне. Взех я, минах на преглед, вярвате или не, до това е ситуацията в България. Успях с така изброените неща да мина на преглед и то успешно. Като човека на прегледа накрая каза, нали, момчета, моля ви се, поне едно гърне изслужете, нали, което беше така забавното, но като цяло това, което трябваше да направя по колата, разбира се, беше първо обслужване на мотора, масло, филтри, всички течности, спирачна, хидравлична, антифриз, всичко това е сменено с нови течности. Много важен момент за мен беше, когато я взех, какво е състоянието на купето, защото, както знаем, кофраж, корем, цици и ръжда тръгнат ли, спиране няма. Но първото, което направих, преди да започна да правя всичко останало по колата, беше да направя ревизия на пода на колата. Отвънка по-късно ще ви покажа, има си своите ръждички, неща за дялане, но това е на пролет, когато е едно малко по-хубаво време. Но като цяло това беше първото нещо. Направих инспекция на пода отдолу, за да видя дали всичко е наред. За мое голямо очудване нямаше абсолютно нищо. Ще кача и снимки малко по-късно, нали, да видите отдолу пода преди и след обработка. Като цяло беше в изключително добро състояние. Всяка една малка язвичка, която имаше, беше обработена с ръждопреобразовател, при което пода беше запечатан още преди зимата. Реално колата я имам от април месец 24-та година. Сега сме 25 януари, така че стане почти 1 година. Не съм и навъртял много километри, просто защото чисто физически не ми остава време, а и прекарат по-голямата част от 24-та година в правене на разни дребни неща по нея, по мотор, по раздатки и така нататък. Но като цяло първото нещо, което беше, е да проверя пода, запечатах го и започнах оттам. Какво започнах да сменям? Първото нещо беше пълен рециклаж на скоростната кутия. Доволен ли съм от свършената работа? Може би да. Доволен ли съм от частите вложени? Малко е 50 на 50. Като цяло има един проблем с частите в момента в България, тъй като, както знаете, върви война в Русия и всички части, които идват в България, са първо със съмнително качество, контрабандни и така нататък. И става малко сложно. Кутията беше ревизирана, но въпреки всичко, въпреки това, че бяха нови лагери, ново масло, всичко беше направено както трябва. Не от мен, разбира се, от човек, който разбира. Има отново едно остатъчно виене в кутията, което може би ще го адресирам малко по-късно, може би не, ще видим, зависи колко много ме дразни. Разбира се, сваляш скоростите, слагаш нов съединител, почваш да правиш мотора, кабели, свещи. 2 от свещите буквално ми се разпаднаха в ръката, докато ги вадех, просто свещаха, керамиката стана на сол. Свещи, кабели, чисто нова бобина на Bosch, защото тази, която мисля, че е на Bullstart или на Tesla, оригинално слагат, не знам, ще излъжа, не можеха да се намерят. Разбира се, Bosch-овската струваше едни доволни пари. Оттам 4 нови амортисьора, 2 нови лагери на главини, гресиране на кардани, ревизия на раздатките, ревизия на прагове, пълнене с масло. Общо ето всичко, което може да се направи по една кола, беше направено, беше изпълнено. Като цяло, за цялото това мероприятие до момента, за което аз съм дал
Като цяло, до момента, всичко това, което изброих, като запечатването на пода, с смяната на всичките тези части, с частите, са ми излязли някъде, може би около 3000 лева, плюс-минус, имам някъде точната сметка, но около 3000 лева е, което смятам, че за толкова много вложен труд като човеко-часове плюс части е окей. Пак казвам, много е важен въпросът с самото качество на частите, тъй като се намират трудно и е малко по-сложно с тях и тяхната надежност. Разбира се, първото всъщност нещо, което сложих, трябваше да започва там, беше задно гърне, което отново се оказа страхотен проблем. Обиколих 4 или 5 сервиза за ауспуси. Общото в последния успях да намеря гърне и си спомням, че беше 140 лева. Някакво последно от някъде го дръпнаха, след 3 дена дойде и чак тогава вече сложихме гърнето и продължихме напред. Това е всичко, което съм го свършил, имам предвид, закарал съм колата някой друг да го свърши, тъй като аз не мога, но има дреболийки по колата, които бих могъл аз да си направя сам и които се надявам в бъдеще и съм вече направил, тъй като, както казах, колата вече една година с мене, но за тях ще направя отделни клипчета, ще разкажа как се е случвало. И така, нека сега направим едно кръгче около колата и да ви покажа къде са и болешките и какво евентуално предстои да се случи. Започваме отпред. Предницата си е стандартна, но разбира се, както всеки ентусиаст като мене, би искал да си смени решетката. Решетката е поръчана, чака по-добро време. Фаровете са в окаяно състояние. Не знам дали ще се види, светят, но като цяло, освен ринговете, които така както са видими, светят тук на бронята, нали, и сега са подпряни, разбира се, да светят малко на пътя. Рефлектора е страшно изгорял, не знам дали ще се види отвътре, но нямат спасение, трябва нови, разбира се, поръчани са фаровете, нови надфарници, ще направя отделно клипче за това, защото тези са със сменени стъкла и са доста по-добре от старите, които бяха, макар че, разбира се, всичко е LED, всичко е модерно, правиме нови фарове, нови надфарници, но това са такива козметики, които могат да чакат с времето. Това, което е по-големия проблем, не знам доколко добре ще се види, но започваме с ръждичка 1, много ръждички 2. Хубавото е, че всичко е повърхностно и да се върнем само на капака за секунда. Такива язвички има почти по цялата кола. Не знам защо така гният тия ниви, но като цяло идеята ми е да я пребоядисам и да я стегна. Има си тук-таме дреболийки за оправяне долу по праговете, има малко ръждички, но като цяло е добре в задната част, като стигаме до багажника, което се оказва за нивите, между другото, някакъв страхотен проблем, поради незнайна за мен причина, гният задните капаци изключително много. Тази тук супер красива лепенка, която съм поставил, е поради проста причина, ето това тук е ръждичка. Тук отдолу има една огромна дупка, в която влиза вода, разбира се. Съответно, това е сложено просто от ден до пладне, за да не влиза вода повече. Тук имаме специално улекотяване на багажника, за да може колата да върви по-бързо, но и това ще трябва да се оправи в един момент. Разбира се, като цяло вратата не е ясно дали ще я направя цялата или просто ще я сменя с друга, която е по-малко изгнила, защото основният проблем е долу по ръба, като цяло горе е добре, но тук тази дупка и долу по ръба и съответно тази дупка трябва да се адресират. Ще го видиме. Остатъци от предишните собственици. Колата си идва фабрично с теглич, както казах, ето купена от България от НАР. Теглича, разбира се, не трябва да виси така, трябва да се направи, разбира се, той трябва да се свали, да се закара на пясък, да се боядиса прахово, като цяло. След това продължаваме отстрани. Вижда се, не знам доколко се вижда, но липсват кълбраните. Кълбраните отново са купени, поръчани са в гаража са. Като цяло колата е в много добро състояние външно, но тук-там има ръждички, например, ето тук, ето това, което не изглежда много окей.
ето тук това леко подаващо се стъкло уплътнение, това също трябва да се направи, когато се пребоисва колата. Тези тук фуги също трябва да се запълнат. Но като цяло основното и състояние е, да кажем, на 85, айде 87,2%. Като сега ще видиме. Ще видим дали ще направя пак бяла гланц, дали ще сложа Раптор, дали ще сложа Кобра, но при всички случаи цялата ще бъде нали, разглобена, пребоядисана, запечатана най-вече, за да може да се запази по-дълго време. Разбира се, като козметики и бъдещи апгрейди, ще има уширение на калниците, ще има витарови джанти, разбира се, задължително за една Lada Niva да има витарови джанти, макар че с тези гуми и с тези джанти, които са оригиналните, смятам, че колата е доста по-проходима. Говориме за абсолютно базовото си оборудване, както е, без никакви допълнителни доработки. Ще има раздувки на калниците на Лептер, може би в някакъв момент, не, може би ами 100%, защото ги купих онзи ден, ще има Urban брони, ще има може би нов багажник, ще има шнорхел. Като цяло това са едни козметики, които предстои да бъдат направени, да се случат във времето и така. Сега като цяло смятам да покажа какви са двете болешки, които колата има. Като цяло смятам сега да ви закарам вътре в колата и да ви разкажа за две от болешките, които има и са належащи, защото това е нещо, което трябва да се адресира и то доста бързо. Едното от които така ме дразни доста. Става въпрос за пантата в багажника, която е, нали, долу с заключващи се механизъм. Даже сега ще се опитаме да го регулираме и да го направим. И другото е течащо парно вътре, като когато я взех, разбира се, кранчето на парното беше заминало, жилата бяха заминали, те са също сменени. Между другото не бяха много скъпи, мисля, че трите жила, ако не се лъжа, 20 на лева. Сменени са жилата на парното, сменено е кранчето на парното и от тогава, разбира се, парното протече. За жалост, мисля, че тече радиаторчето, но и радиаторче е поръчано и то седи в къщи, трябва да го сложа някога, но на този не ми се занимава, тъй като нямам удобствата и всичко, което трябва да правя, го правя пред блока, тъй като нямам къща, нямам някакъв обособен гараж и съм софийско чадо. Така, тъй като вече сме в колата, да започнем с нещо интересно. Ето го, това е капачето, което покрива ОБД2 порта, което е много, много забавно, работи, пак казвам, аз съм изключително впечатлен от този факт. Работи, не знам как, но всичко е там. Така, да се върнем на проблема с радиаторчето за парното. Както виждате, ето го радиаторчето за парното, тук има една пластмасова жабка, която седи, но сега съм я махнал. Този парцал, който седи, е за да попива водата, която капе, защото водата, която капе, върви ето от тук и идва някъде отвътре. Не капе от тук, от радиаторчето, от кранчето, ами капе някъде отвътре, което ме навежда мисълта, че е радиаторче. За сега пак казвам, не карам много колата, доволен съм, попива вода, доливам малко от време на време антифризче, но това е като цяло. Друго нещо, което е доста забавно, е перката на парното, което, правейки радиаторчето, разбира се, ще трябва да го адресирам и него. Сега ще покажа за какво става въпрос. Видимо има нужда от екзорсист, но като цяло проблема е, че перката, която е в момента вътре, е на... То дори не е на лагери, ами просто пада в едно медно легло долу, едно медно легло горе. Поради промяната в температурата ли, не знам, тази перка съм я чистил, вадил съм я, смазал съм я и продължава да го прави това. И затова съм си поръчал чисто нова перка, която вече е на лагери. Ще дам малко повече информация, като стигна да подменям вече долу, нали, самото радиаторче, самата перка, всичко останало, когато го подменям вече, ще направя отделно клипче как се сменя.
Не е трудно, супер елементарно е, буквално трябва едно ключе 10 и права отверка в най-общия случай. Всичко е доста просто направено, но това не означава, че не дава проблеми. Сега, нека да отидем отзад и да се опитаме да оправиме ето този проблем. Вярвате или не, това скърцане ме побърква и сега ще се опитаме да го оправим, което е въпрос на елементарно нагласене. Айде да отидем отзад. Ето ни вече при багажника, в който могат да се видят една торба с работи, като това са странични прагове, стелки и какви ли не други хубости, които очакват да бъдат сложени на колата. Но какъв е проблема? Проблема е в пантата, когато вратата се затвори или по-скоро се изпусне и се удари, пантата отива навътре, болтовете изпускат и от това почва да хлапчи вратата. Сега ще се опитаме с тия два болта, които са десетка, да ги развиеме, да я напаснеме и да видим дали на връщане вратата ще скърца. Сега отивам си взема инструмент. Прекъсваме звука и как случващото се на заден фон, само за да обясна, че реално по този начин, който съм показал тук, наистина така се регулира тази панта, но реално не оправи скърцането и багажника продължи да скърца. Това, което оправи скърцането на багажника, реално е ето това. Дупката, която ви показах на багажника в задния десен ъгъл, реално се пада точно върху гумичката, която, така да се каже, натиска капака и уплътнява при затваряне. И реално там нямаше уплътнение. По този начин капака си скърцаше свободно. След като го залепих и го направих по този варварски начин, нещата се оправиха и вратата спря да скърца, но въпреки всичко ви оставям да се донасладите на видеото. И сега отиваме да направим проба за... Това да го мръднем така тук, хоп. Okay. И отиваме да направим проба. Как се отваря и как се затваря. Общо взето, идеята е напасването да се усети по самата дръжка, която е вътре за отваряне на багажника. Ако е много опънато, значи не е окей, трябва да се отваря с съвсем... То дори не е напрежение, но просто да се усеща една много лека резистентност в дръжката, когато се дърпа. Ако се отваря изключително леко, скърца по този начин, това означава, че реално жилото няма опън. Нали? Смисъл, тук езичето реално не държи толкова стабилно горе кукичката. Това е всичко за днес от мен. Надявам се информацията, която съм ви представил, идеята за канала, която също така имам, да ви е харесала. Ако е така, може да се сабскрайбнете за канала, да ударите по един лайк, за да получавате нотификации, когато направя нещо по колата и кача видео и споделя някакъв вид информация с вас. Разбира се, целта на този канал ще бъде да създадем малко микрообщество на хората, които се кефят, искат да поддържат и да гледат своите лади ниви в България.
Също така, надявам се да мога да ви представям и видеа, къде се разхождам с колата, къде някакви интересни места, къде има, където може да отидете с вашето семейство, с вашата приятелка да си почивате. Разбира се, без хора, защото като цяло това ми беше и първоначалната идея, купувайки тази кола, е да стигам до места, където мога да остана сам със себе си сред природата. Благодаря ви и до нови срещи!